Удогорец срещу це 1948. Втори пореден тест за хората на Антеши Мунджа. Преди няколко дни ви обясних и го написах. Удогорец ако реши, наистина може да излезе да поведе който иска отбора в българското първенство и то с разлика. Локото, локомотив Полефи имам предвид създаде впечатление, чуше много близо, че може да вземе точка от Удогорец. близо, близо, но колкото близо, толкова е далече. Удогорец решава, вкарва три гола на бързо за 20 на минути и си печели трите точки. Сега, шансовете са 90 на 10 в полза на Лодогорец за този матч. Аз ще играя в матча да има 2 или 3 гола за коефициент около 2. А, смятам, че Лудогорец е доста висока топка и хората на Лило Пенев нямат особени шансове. Плюс това, Лодогорец, взимайки си тези матчове, ще притисне ССК и много скоро сигурно ще излезе на първо място, защото ще си навакса с матчовете.